Всеки ден човек натрупва негативна енергия. Какво правя аз, за да се освободя от нея? Лея си олово, куршум. Правя го и за други хора. Леенето на куршум помага, като освобождава човека от стреса, напрежението, негативни мисли, емоции, оздравява тялото и психиката му. Знаем, че българите го обичат. Знаем, че българите търсят леенето на куршум, когато са оплашени, когато имат нужда. Аз мога да помогна, като ти лея куршум. Сега ще ти покажа, в следващото видео ще ти покажа как го правя за себе си. Поне веднъж седмично го правя за мен. Чувствам се прекрасно, чувствам се спокойна след това, наспивам се добре. Наистина обичам да си самолея куршум. Желаеш ли да ти помогна? Пиши ми на Viber, WhatsApp или ми се обади, за да ти запиша час. Правя го както на място в град Варна, така и от разстояние, задължително на видеоразговор. Бъди благословена!